И след хора, днес ще играем Minecraft Pocket Edition, 15-та версия. Много е смешно, като се гледа отстрани. Явно ще трябва да му намерим сървър. Айде, джунери, сървър. Аз съм бил много. Чакам. Не си свалих играта правилно. Ау. Yes. Нека му видим друго. Какво е? Моя е хубав. Хора, напишете в коментарите на кой е по-хубав. Инженер в програмата му прави някакъв бък и оставим, че се държи телефона. Говори по-силно, хората не те чуват силно. Все едно ми снима лицето. Иначе не се чуваш много хубаво. Просто си мрънкам под носа. Мяу. Къде си, бе? Иде разум. Къде ти? Чакай бе, тук си бе. Коте? Не мърдай, човеч, ми спи игра. Хора, котото ми избяга. Крафтинг ти ли направи? Исках аз. Направих. Аз съм миньора. Ами, браво. И хора, изтрете отново, извинете за тези звуци, майк. Да, и той почна да снима. До мен. Извинете, ако се чуят някакви звуци, има хора до нас. Майко, не знаеш, че е там? Говорят за басейн. И хора... Хора, човека, дето се имаше до мене и няма се чува, защото аз се пребех в другата стая, защото там има много хора, много говорят. Айде ще спишем. Хора, здравейте отново, извинете за краткото прекъсване. Пак съм при него, защото се махнаха хората. Лоша грешка да снима в училище, макар ли? Мяу. Мяу. Мяу, мяу. Ала, ей, Мяу. ще ми паднат дървата, бе. Мяу. Ако ми паднат дървата, ще ми цепи. Повече на Майнкрафт няма да играя явно. Ще ми цепи. Абе, да не са правил Rain Edition са на макс, затова мога да ти цепи сигурно. Кой да ме цепи? Rain Edition, нали телефонът ти бъги, играта ти бъги, нали? Да. Еми, влези в настройките за малко. Той няма те прибива. И защо много хора, извинете за кратко. Извинете. Прекъснах пак клипа. Лага не му се оправи, не знам за какво е лага, не се знае за какво е, силно е заради интернета. Каква дебил ме крава, поставим само една пъжо. Ай, аз остъм. И се ще направя на каменна брада, искам да отсечеш колко се може повече дърво. Добре, хубаво. Сега ще направя на каменна брадичка. Каменна. Ти не си прави дървена. Добре, аз просто направя. Добре, приемам. Не прави клики. Що? Дори ако някой друг влезе в сервера, да ще има една дървена кирка. Ще почне дървена кирка и после да искаш ли тук да направим нещо като... Искаш всеки да си живее в собствена къща, но да направим някакво огромно нещо като... не знам, някаква кула, дето когато, нали, искаш да отградим спауна, искаш да го отградим. Абе, нали, когато влезе, къде ни пуска? Ако сега, например, ти сега почваш да влезе в сървъра. Ей, тук ни пусна нас, някъде тук ни пусна спауна. Искаш да го обградим в една кула и някой като влезе си взима някакви камени работи и почва да оцелява така. Добре, Искай така. да сега си пусна да си направи план. Добре. Искаш ли да сега двамата да живеем или... Добре.
Айде, добре. Айде, я да ти дам камената, брата. Чакай да чукам малко дърво. Дай ми, Крис. За тебе по-точно. Точно. Ти е взе. Благодаря ти за дървото. Каква къща избираш? Дървена или каменна? Добре. Има малко. 3 камък. Сега ще се бъде повече. Хора, то е първи епизод. Хайде, добре, ще. Хайде, добре. Хайде. Първи ден на отряд ще бъде зомби. Да е по-интересно. Дори няма го направя на първата, ще го направя дори на второто. Да е по-интересно. Ще е нормал. Аз не знам го дали е нормал, изи, не знам аз. То трябва да го направя да си пиша, аз не знам кое е. Що бе? Нали, стилката на нещо там. Да гората с нещо, което спокойно. Да, аз съм 5 минути в клипа. Вау. Ама път ме пусна с 16 минути май беше клипа. Не мисля. Уи, скача. Да. Първи ден може да умрем. Спри. Хора, ще пусна клипа, когато и вече имаме легла. И хора, виждате какво... Аз съм само киркито. И хора, вижте какво се образувало докато копаех. Копаех си в тази мина, докато не стане ден. Докато стане ден, затова... Нека видим как слънцето изгрява. Това е яко. Вижте само на Майнкрафт колко е реална луна. Що си ме запушил? Лош си. Искате ли да ви покажа колко е реална луна? И хора, виждате какво се образувало докато се генерирал този свят. Аз лефнах. Да бе, докато си лефнал. Хора, трети дел съм. Имам 24 айрон, 51 кол. Вижте какво се образувало. Аз ти Гледайте. казах, че лефнах. Добре, вярвам, че ще си лефнал. Просто спрях клипа. Не мисля. Нямам дирво. Ще го качиш ли? Трябва ми дирво. Това още не се знае. Да го качиш. Ще се абонирам за те. Аз мисля да се тръгвам. Даже от 1 часа в клипа ми. После 7 минути съм имал в клипа и половина. Това е много да. Сега, искаш ли да демо да направим къщата, да почнем къщата? Искам да кажа нещо, помни на моят телефон. Гледай. Тук крафтинг тейбъл, тук крафтинг тейбъл. И там надолу също има крафтинг тейбъл. Колко крафтинг тейбъл има този сървър? Много. Поне 30 някъде. Чуди се. Чао! Но... Имаш Чао! ли дирво? Нямам дърво. Нямам, имам камен на брадичок, имам каменен брадичок. А прицка? Имам. Може ли прицка? Не може. Искам прицка. Не може. Дай ми брадичок. Няма. Ще кръгна с дърво. Кирка. Аз ще критна с каменен меч. Опитай се да ме удариш. Еба ти Дарк Демона. Вярно е. Да може да направим къщата. Аз предлагам. Ами искам брадичок. Айде, да правите един брадичек, я да ти го дам една, аз не справим да дразниш. Искаме прицка. Прицка. Или дирво. Ей, сега ще дам една прицка. Не си за прицката. Халалалалалалалала. Дайте с бухалка. Най-силното оръжие. Няма. Има. Ето ти 3 дори. Айде, аз почвам да правя къщата. Чакай, аз имам да видим. Уи, къща. Трябваше да строиш някаква шити къща. Айде да правим къща някаква. Айде, яла. Яла веднага да правим къща или ще убие сега. Не, чакай. Трябва да направим нещо. Искаш ли да направим от стон брик? Да направим къща.
Ай, първо ще направим една дървана и после ще заремим блоковете с стone брик. Искаш така? Добре, ма, когато не стигаме, аз ще го замена с... Колко айрон имаш? 24. 26. Ех, бат! Опа, тук има и още. Моля се, не идем. Аз не съм тръгвал да те убивам. Сега ще дойде да ми дойде. Не, е вярно. Аз идвам да купая с тебе, да стана скучно. Ще иска да ми вземеш айрон. Друг път. Да, бе. Да, бе, друг път. Знам. О, биете. Растените ти бия. Не, не иди. Няма, бе. О, дай едно айрон. Дай айрон. Не! Дай. Не, Вземи айрона! А ти. Стига, бе! За какво му пися? Ама аз не